Тогава с него са направили среща трима общински съветници, които са били на важни позиции в общински съвет. За тях, така в общи линии, негласно се знаеше, че това са брокерите в общински съвет. Знаете, че до 2007 година политическа партия ГЕРБ нямаше общински съветници. И това, което аз успях да направя, е да разговарям с някои от общинските съветници, които познавам, за да ги запозная за това, което всъщност се гласи да бъде направено. И за да му бъдат решени проблемите на Росен Плевнелиев, тогава всъщност тези хора са му поискали 500 000 евро. Това, което разговарях с него, е ако е възможно да даде показания, да може да бъде образувано досъдебно производство. Той каза, че не желая да се занимава, но в никакъв случай няма да участва в подобен корупционен механизъм. За голяма радост, Общинският съвет тогава взе решение